Преди това вие да започнете, не забравяйте да влезете в Facebook страницата ни, да харесате снимките ни за края на живото, мен и пък и подобни, и също на Пенчо. Приятно гледане! Здравейте хора, аз съм Александър Патрасов. Аз съм Мартинка, Линк за каналите ще в описанието и този клип ние ще говорим за политиката в България. В същия клип ще има и моя канал, хора. Ето сега да се навреме се виждаме и третата. Сега, първо да почнем с говорят. Както знаете, политиката на България вече не е много добра. Но не... Всичко е много корумпирано. Политиците я съсипаха, нали? Абонирайте се за канала на Мартинка Рамалако. И на мене. И за моя. Защото сега няма абонати, Пенчо, за жалост. Това е един от първите клипове. Може да е на първо, защото вчера не забравяйте да видите клипа ни вчерашния. Хора, политиката в България наистина вече нищо не става. Заплатите са много ниски. Всички мислят само за парите в политиката. Бойко Борисов, всички политици, те са ужасни. Бойко Борисов само прави магистрали, не отпуска пари за нищо. Ако има един като, не знаете, като Левски на престола, поне един държава вече ще да се оправила, да ще да е велика. Ако всички политици бяха като Васил Левски, честни и добри и искат да направят държавата хубаво място, тогава вече щяхме да сме една от най-големи добрите държави на света. Не е така. Всички политици са много корумпирани. Сега Румен Радев от социалистите може да направи нещо, но ме съмнява, защото всичките другите са много корумпирани. Сега всички хора мислят само за техните пари и колко да спечелят. Защо, например, не бъдем като Англия или като другите държави, да имаме добра политика, добра държава? Ние тук Германия, където всичко да е организирано. Знаете ли, че всъщност... Давай, Марта, да върши. Знаете ли, че всъщност другите държави ни дават пари, да им купуваме бокуците? Хора, какво ще стане с нашата държава? Да, но защото за Силецки го обесиха и не може да бъде някакъв като престол. И в чест, той няма как да е жив до сега. Да, хем че обесиха им някак да живее вече почти 2 века. Трябва честни хора! Защо, например, няма хора, които да се окажат един път добри политици? Замислете в този въпрос. Някой политик гледа, засрами се, бе! Засрамете се, бе! И се абонирайте за канала ни също! Защо няма хора като Тодор Живков, поне той управлява добре? Да, като Желев. Те предобиляха по-добре. Георги Първанов. Те управляваха. Всички управляваха добре. А защо сега всички ГЕРБ, най-корумпираните за Бога? Защото всички мислят за пари. Какво не им харесвахте на комунистите? Уж ние дам пари, искат да правят държавата. Уж те искат качествено, ние даваме пари, искат те качествено правят държавата, ама те са всеки ден все по-затънало, ние се мъчим и се стрепим правата да даваме пари. Все по-алчни, за жалост. Всеки един взима по 6000 лева заплата. Защо един път не се замислят за живота на хората и на животните? Защо един път не направят пречиствателна станция на другите замърсители? Това се отразява на нас, хора. Вие знаете ли, че който се кандидатира за президент, дори не спечели, му дават 40 000? Това е лудост. Добре, хора, на президентството почти няма какво да се каже. За политика, ние се мъчим денонощно, ходим на работа, правим какво ли не. Знаете ли, че в другите някои държави минималната заплата е няколко хиляди лева? А тук минималната е 400, някъде дори дават под минималната. Дават по 260 лева на някой хора. Сериозно, в някои други държави, като в Европа, подават телефони за 1 евро. Това трябва ли да е така? Най-други държави подават телефони за единствено евро. А тук държавите с 10 пъти по-малко, заплатите са с пъти хора. Ще се върна след малко, слушайте тях. И си ви, знаете ли какво? Това не е всичко, знаете ли какво е най-главното? Че, стоите, в някои държави продават телефони за 1 евро, сега тук ги продават за поне 1000 лева. Тук заплатите за няколко пъти по-малки, пък телефоните са много по-скъпи и всичко. Как може да е така? Хора, почти за политиката казахме всичко, но нещо друго не започва някаква друга тема, например като замърсяването на сега ще се върна и ще ви кажа на вижте добре номера. Аз имам един клип в Майкрат оцеляване, който може да видите в канала ми. След малко ще се върна и аз скоро очаквайте. Вижте тук в коментар имам. И така хора, както вижте отгоре на имейл GamerBG ми пише много як клип, харесвам ти клиповете си съм ти фен, обратно ти от доста време, ако искаш ти можеш да се абонираш за мене. Моя хора, те много хубави коментари са много ясни и оставите повече такива коментари с предизвикателства. Много искам да ги харесате и да
Продължавайте, гледайте. Хора, отново искаме да сменим темата. Нека Алекс да обясни. Сега в тази тема вместо да говорим за политиката, сега ще говорим за замърсяването на природата. Огледайте се, вижте. Вижте хора, навсякъде е пълно с отпадъци. Погледнете ламарини, дечи, колове, разни ябълки по земята. Как може това е все пак на училище? И чуйте, ако продължаваме в същия, ако продължаваме да замърсяваме толкова много природата, водата ще стане супер ядка, не може да пием, идея като учител по човек природа, водата някакъв път ще може да стане да е по-скъпа и от златото, ви знаете ли какво? Чуй това. Ако продължаваме така да замърсяваме, скоро земята ни ще се превърне в някакво огромно бонище. Като на детско лоули, земята ще се превърне в едно огромно бонище и никой не може да живее върху нея. Накрая какво ще? И всички ще измем, ще даде край на света. Вие искате ли да това да стане? Моля, пишете в коментарите, ако вие дали искате да стане така. Вижте. Бих казал само на тези това видео. Ако гледате това видео, не е хубаво да се замърсявате при горите, защото вие живеете там за Бога. Това се отразявате на вас, това се отразява на вас. Защо вие да го правите? Умират животни, след време ще умреем и ние. Днес едно животно ще умре, утре ще умрат още 5. Това е доказателството с птицата. Вижте, ето там. Не знам какво да кажа, просто хора, но това според мен е навсякъде. Но според Малките деца и няма да се порежат до според това. мен това даже не е държава, това е просто цяло... Вижте, погледнете си, на всяка крачка стъпваща някаква мръсотия. Има и остатъци от... Няма как един ден да ни взеха от къщи и да намерят отпадък на земята. Моля ви. Пак това сме хора и ние ще пострадаме. Именно. Ако не може ли поне около напът на... Ако поне има поне 15 пъти в годината ден, в който всички излязат по улиците да чистят града и самото такова, живота на земята ще бъде на много по-хубаво място. 15 пъти във всяка държава. Бих искал да мажа всички храни, които мислят, че за хубави, но те всъщност са вредни, са пълни с мръсоти. Защо не е като преди времето? Защо не продават само банички, а продават такива мазни и гадни работи? Продават някакви домашно направени хубави банички. Погледнете хора, птици. Са повъртали животни. Погледнете хора. Ето къде прескачам оградата. Да се наранят. Как може? Хора, погледнете оградата в училището, каква е. Птичка! Погледнете. Вижте хора! Мъртва птичка! Искам да кажа, че дори илюминатите живеят по-хубаво от нас. Тук също вече въпрос, дали илюминати. Друга цигари на всяка хора, моля! Вижте! Пред училище! Цигари! Цигари! То добре ли е според вас? И се замърсявате вие, вижте! Някой иска ли отчетка за рисуване? Знаете, че това не може с хиляди и с милиони години не може да се махне. Вижте хора, някои защо не зачитат парите на родителите. Ами тези боички, вижте, те помагат при хората, подземни природи. После ние го пием това нещо. Хора, моля! Всички родители се грижат за децата си, а те вижте какво правят. Хвърлят всичко на вятъра. Хора, не забравяйте! Пазете водата, защото скоро като тя се махне, ние всички ще умрем, ще изумрем! Дайте, готова ли дъжд, защото отвън, колко ви съберете вода? Само да може да се къпете, да намирате дъждовата вода, тя е по-чиста! Не ви гази стомаха и е хубава вода! Енергия и ток, защото след времето енергията е тока. Вижте горката птичка, измела е суд! И водата ще станат по-скъпо от златото. Има до училище. Сериозно? Хора, погледнете. Оба! Вижте хора, вижте. Отново ще влизаме в училище. Тук да прескачам оградата. Как може хора? Хора, добре. Хора. Скоро сега почивката ни свърши за това, хора. Това е за днес. Надявам се видеото да ви Това е харесва. за сега, може след малко пак да се върне. Не забравяйте да оставите да дадете един лайк, да дадете едно повече нагоре, да харесате това видео, да коментирате долу и съберете за канала ми, защото и напейте, защото той няма никакви брати за сега, нали? Да. Абонирайте се хора, ако искате да запазим пригората чиста, абонирайте се. Мартин вече много заживява хора, не знам какво да кажа. Но наистина погледнете как гледайте. Това Да е хвърли. гледайте хора. Хора, забравяйте да харесате това видео. И да харесате това видео. Ако знаете, че знаете трябва да се оправи на едно хубаво място без такива неща.
Стани всичко! Утре, ако дойдат 10 човека да фърлят тази турбичка, какво ли ще стане? Не забравяйте, моля! Коментирайте, ако вие сте запазените във водата, коментирайте дали искате да има незамърсена и чиста вода, хубав въздух и да няма навсякъде бокуци и мъртви животни. Давайте, харесайте това видео, не забравяйте. Ако който от 7 лайка ще направя 5 так на Бъки. По-добре 5 най-добре, защото да има по-голяма вреда. Добре. Това е всичко за нас. Това е всичко от нас. Не забравяйте да харесате това видео и да се коментирате. Забравяйте, илюминати съществуват. Довиждане.